кажем истинското учение, истинското евангелие в името на Исус. Сега днес започнах да говоря по този въпрос, но темата не е много проста. Римляните за евангелието, и освен това, като проповядвайки на испански, допълнително по-проповедаване. А пък и като зависи от хората, нали, ние нямаме деца, вика така, не се познаваме с всички, с някакви за първи път се виждаме. Не аз не някакви ги виждам за първи път, може да се вижда и някъде. Добре, та въпросът беше, трябва ли да спазваме 10-те Божии заповеди, дали има някой, което да е по-голяма измежду тях? Значи 10-те Божии заповеди, ги знаете, намират се на първо място, са в Изход 20 глава. След това ги има и в Второзаконие, но в Изход 20 глава за първи път, нали, се появяват 10-те Божии заповеди. Така наречения закон. Закона на Моисей. Значи аз днеска ви казах, че грехът е влязъл в света чрез Адам, първият човек. Чрез него влезе греха и чрез греха смъртта. От Адам до Моисей не е имало закон. Въпреки това казва Библията, че греха и смъртта са царували. Особено за смъртта се казва, специално в Римляните, че смъртта е царувала. Но когато идва закона, когато идва Божията заповед, нарушаването на Божията заповед се нарича грях, престъпление. Идват 10-те Божии заповеди, те не са само 10, те са 10 000, но 10-те са основните, нали? Нарушаването на тия 10 Божии заповеди се нарича грях. И наказанието за греха е смърт. Така. Това е закона. Знаете какво казва Библията? Закона и пророците бяха до Йоан. Нали? Кръстител. До Йоан Кръстител, да. Когато идва Исус, Исус е Божий син, роден е от Бога, чрез Святия Дух, но и човешки син, защото се ражда от жена Мария. Нали? Наричат го и човешкия син. Тоест, Божия син става човек, става и човешки син. Идва на земята. Да живее в тяло подобно на нашето, плът подобно на нашата, само че с тази разлика, че няма първороден грях и не е имал никакъв грях. Той идва. И живее без да има никакъв грях в него. Сега, той се ражда под закона, под Моисеевия закон, като човек. Защо? Защото се оказва, че закона, който дава Бог чрез Моисей, никой човек не е в състояние да го изпълни. И затова Библията казва, както и днес го прочетох в Римляни 3 глава 23 стих, че всички са грешиха. Всички са грешиха. Всички. И никой не заслужава да се прослави от Бога, или никой не заслужава да приеме Божията слава. Защото всички са грешиха. Следователно, никой човек. И казва в Библията, Новия Завет, нали, Евангелието казва, че никой човек не може да се оправдае чрез дела, изисквани от закона. Никой човек. Тогава какво е разрешението на въпроса? Това означава, че всички трябва да бъдат погубени и да нямат живот. Бог има спасителен план. Спасителният план е, той праща своя син, който идва на земята. Той не идва на земята като ангел, за да спаси ангелите. Той идва като човек, за да спаси хората. Значи той се ражда в човешко тяло. И е човек и в същото време Бог. Родил се в човешко тяло. Когато слиза той на земята и се ражда
на земята. Той се ражда под закона и е бил длъжен да изпълни целия закон, както всеки един човек. Но при него не е имал първороден грях, защото той е син на Бога. Кръвта му идва по тая линия. Кръвта идва от бащата. Неговата кръв е свята. Чиста. Знаете, че народите правят жертвоприношения. При нас е животни. Дори в нашата култура се правят курбани. Да. Колят се агнета. Защо ги колят агнета? Заради кръвта. Дори хората да не го разбират, те го правят заради кръвта, защото се знае, че кръвта е тази, която носи изкупление и прощение. Кръвта е тази. Защо? Защото наказанието на греха, т.е. престъплението, греха е престъпление срещу Божия закон. Греха е престъпление срещу Божия закон. Както в цивилизованите държави, като някой наруши закона, има наказание. Или го вкарат в затвор, или пък може дори да бъде убит. Нали? Макар, че вече не се използва много това средство. Но според Божия закон е същото. Наказанието за греха, за нарушаването на Божия закон е смърт. И тази смърт, всъщност, е за целия свят, защото целият свят се греши. И никой не е заслужава да получи славата от Бога. Представете си цял свят, всички хора в грях. Аз това ви казах днес. Представете си колко много хора около нас има, които са мъртви. Вие ги гледате живи, те са мъртви. Затова те но се нуждаят от Евангелието. Духът им е мъртъв и ако в този момент умре, заминава в огъня. Вечния огън. Представете си за какво става въпрос. Не го вярват хората, но това не го прави да не е истина. Дали вярват или не вярват, това няма значение. Важно е това е реалността. Реалността е такава. Небето и земята ще преминат, казва Исус, моите думи няма да преминат. Така аз отдалече го почвам. Значи стигаме до това, че нарушаването на закона е грях или престъпление и наказанието е смърт за всеки един човек. Това е наказанието от Бога. Какво прави Бог? Вижте сега неговата мъдрост и неговата милост към нас, хората. Това привилегия да си човек. Вижте, за ангелите, падналите ангели, за тях няма управление. Да. Това е само за човека. Какво прави той? Той праща своя син да стане човек. Да живее под закона и да изпълни целия закон. Не е имал нужда да го прави, но ние имаме нужда. Той изпълнява целия закон и след това, не само, че изпълнява закона, но предава себе си на смърт. Той не е бил убит, той е предал себе си на смърт. Предава доброволно себе си на смърт, за да може да понесе, наказанието за нашето престъпление. Тоест, той понася наказанието за нашето престъпление. Той изпълнява целия закон и накрая понася наказанието за нашето престъпление на кръста. Защо? За да отмахне греха и да отмахне закона. Аз ви прочетох от 1 Коринтини 15 глава, 56 и 57 стих, където се казва, че жилото на смъртта е грехът. Оръжието на смъртта е грехът. Смъртта е личност. Ако щеш го наречи Сатана. Оръжието е инструмента, който използва Сатана, който използва смъртта, за да ни убие, е грехът. Вижте колко е важен грехът. А силата на греха е в закона. Защо силата на греха е в закона? Защото където няма закон, няма грех. Ако закона не казва не прави това, ти не си престъпник, защото не си нарушил нищо. Какво прави Христос? Той премахва и двете. Той премахва закона, като първо го изпълнява. Той казва небето и земята ще преминат, но нито една точка, нито една йота няма да се махне от закона, докато не се изпълни. И той го изпълни.
Разбираш? Значи той изпълнява закона, отмахва закона, казва, там в Филипяни, Колосяни, там някъде втората глава, казва, че той го прикова на кръста, закона. Прикова закона на кръста. Как? Чрез своето тяло. Тоест, неговото тяло стана представител на закона и представител на греха. Той казва, Библията стана грях за нас. 2 Коринтяни 5:21. Христос стана грях за нас, за да може чрез него ние да станем Божията правда в Христа Исус. Знам какво ви интересува, обаче разберете, че ключа не е в това, което мислите, а това, което ви говоря в момента. Евангелието е ключа, не е закона. Да. Евангелието е ключа, не е закона. Евангелието е благодат, закона е дела. Сега продължавам. Значи той прикова закона и греха на кръста и понесе нашето наказание за греха и понесе включително и нашата смърт. До там чак, че Библията казва, че отиде дори до ада. И казва в Деяния на апостолите, втората глава, няма да оставиш тялото ми да изтлее, нито няма да оставиш душата ми в ада, нито тялото ми да види изтление. До там чак се достигна. Отиде и след това възкръсна от смъртта. И е жив. Как възкръсна? Защо възкръсна? Ми той е животът и възкресението. Той каза в Йоан 11:25, аз съм живота и възкресението. Може ли живота и възкресението да умре? Значи той трябваше да оживее. Той умря 3 дена мъртъв като човешки син. Но като Божий син той не може да бъде мъртъв. Той просто беше длъжен да възкръсне. Той е самото възкресение и живот. И следователно, след като той възкръсна от смъртта, какво се получава? Той победи греха, отмахна закона и победи смъртта. И осия живот. Как? За всеки един, който повярва в него и в неговото дело на кръста, за всеки един, който повярва в него и неговото дело на кръста, има вечен живот. И сега се връщаме отново до закона. Вижте, Библията се дели на две части, както знаете. Закона на Моисей, първата част, закона, втората част, новия завет. Имаме нов завет, казва Библията. По-добър от стария. Да. С по-добри обещания. Ние вече не сме под стария завет. Чрез кръвта на Исуса сключваме нов завет. Новия завет или това завет значи завещание. Добре. Завещание. Знаете завещание. Кога влиза в сила едно завещание? Когато умре завещателя. Да. Завещанието е във връзка с наследство. Да. Наследството е вечния живот. Имаме небесен баща. Как небесният ни баща ни предава това завещание? Като умира. Той самият не, но неговия син умря и чрез него влязохме в завещанието от преди 2000 години, но колко хора го знаят това? Затова има слабост, затова има немощ, затова има толкова измами. Ако ние осъзнаем какво Христос е направил за нас на кръста, няма да е така. Следователно, завещанието е влязло в сила. След смъртта на Христос и нещата са много променени. Закона на Моисей беше 100% изпълнен от Исус Христос. А какво остава за нас? Как ние да изпълним закона на Моисей? Закона на Моисей ние го изпълняваме чрез вяра в оня, който изпълни закона. Т.е. Христос. Закона на Моисей как го изпълняваме? Ние го изпълняваме чрез духа на Бога, който живее в нас, който ни дава сила и победа над греха и над смъртта. Така че Исус ни каза, тия 10 заповеди, казва, които ги виждате там, те висят на две основни заповеди. Има две основни заповеди, другите висят на тях. Кои са двете основни?
обичай Бога, възлюби Бога с цялото си сърце, цялата си душа, всички си, всичката си сила. И да възлюбиш ближните си както себе си. Ето това е, което изпълнява закона. Защо? Защото Бог е любов. И който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога. Който пребъдва в Бога, пребъдва в любовта. Следователно, чрез любовта, не чрез споровете за доктрини, не чрез препирни, не чрез налагане на заповеди, а чрез любовта към Бога и към ближния ние изпълняваме закона. Ето го. И аз бих ви препоръчал, хванете, след като има такъв проблем, хванете Новия Завет и го изучавайте него. Защото казва Библията, ако човек се опита да изпълни една заповед от закона, той е длъжен да изпълни целия закон. А скъпи приятели, ние не можем да го изпълним. Ние изпълняваме закона чрез вяра в Исуса Христа. Защо? Нека да ви покажа нещо. Коня винаги трябва да бъде пред каруцата, не каруцата пред коня. Значи ние не можем да се спасим и оправдаем, защото вършим добри дела. Това е каруцата. Добрите дела не ни препоръчат пред Бога, защото нашата правда е като мръсна дрипа в Неговите очи. Напротив, ние се обръщаме към Той, който изпълни закона, този, който донесе спасението и изкуплението. Ние се обръщаме към Него и Той ни спасява, и Той ни променя, и Той ни изпълва с Духа си. И вече един път променени, изпълнени с Неговия Дух, ние вече имаме желание и имаме сила да живеем християнски живот. И не вършиш делата, защото за да се спасиш, а вършиш делата, защото си спасен. Не вършиш делата, за да се промениш, а вършиш делата, защото си променен от Бога. Защото Бог ти е дал сила. Едното е да се препоръчаш на Бога, като вършиш дела по плът, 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 плът. А другото нещо е, ти си приел Божията благодат чрез Христа Исуса. И понеже Божията благодат действа в тебе, тя започва да действа чрез тебе. Защото каквото е изпълнило сърцето ти, това е излезло от сърцето ти. И ти започваш вече да се движиш в силата на Бога, в благодата на Бога, в любовта на Бога, в вярата на Бога. И като питат, как става това, бе, брате? Не знам как става. Знам само едно, че Христос е този, който върши всичко. От Него идва, чрез Него и за Него. Е, това е. Иначе, ако се хванете за човешки